В Лозенец на улица Голубърдо номер 8 се намира магазин Класик, магазин за марков алкохол, цигари, безалкохолни напитки. Сега ще ви го покажа. Ето витрините с безалкохолните напитки, алкохола, съответно подбрани вина, захарни изделия, солетки, всичко за вашето прекарване, пиване, хапване. Предлагат се фъстъчки, пенелопа, най-различни семки, захарни изделия на Милка, Марс, Твик, Сникърс, цигари, дъвки, безалкохолни сокове, бира. Заповядайте в магазин Класик. Тук виждам и фризера с хлоролет. Ало? А Несле? Аз съм.